И във връзка с предварително обявеното интервю с министъра на външните работи на Македония, искам да ви съобщя какво ни съобщи Зоран Заев, министър-председателят на Македония. Никола Димитров, министърът на външните работи на Македония, ще гостува на 23 юли, т.е. следващата неделя в Беновска пита по канал 3 и радио К2. Господин Никола Димитров, министър на външните работи на Македония, който трябваше да участва днес в Беновска пита по канал 3 и радио К2, ще гостува на 23 юли, съобщи министър-председателят на Македония Заев. От посолството на Македония се извиниха, че Димитров има важна среща в Брюксел. Външният министър на Македония добави, ще дадем интервю следваща неделя и се надявам да е заедно с колежката от българска страна Екатерина Захариева, за да говорим заедно за предстоящото подписване на договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество на знаковата дата 2 август, годишнината от Илинденско-Преображенското въстание, съобщи и самия Димитров. Предполагам, че госпожа Захариева ще приема поканата, която веднага и предадох, и тя ми отговори, че е интересна и ще помисли. Така че ще видим следващата неделя по канал 3, ще го чуем по радио К2, знаковото интервю на министърът на външните работи Никола Димитров на Македония и вероятно на министърът на външните работи и вице-премьер Екатерина Захариева във връзка с предстоящо подписване на договор за сътрудничество. Беновска пита. И започваме Беновска пита с първият гост в предаването. Темите, които съм обявила тази седмица, колеги, са малко по-горе на Аутокиото. Темите, колеги. Ще питам както винаги, кой и на какво основание иска и може ли да управлява България? И ще задам въпросът. Балганите, енергетиката, законността, глупако, ползвайки модела за успех на Бил Клинтон, който казваше икономиката глупако. Първият гост, който ще отговаря за енергетиката, това е госпожа Теменужка Петкова, министърът на енергетиката. Добър ден и заповядайте. Добър ден. Добре дошла. Благодаря. Настанете се. Госпожа Петкова, горещата тема от деня е предстоящият обявен от енергийния системен оператор търг за студен резерв, който трябва да се състои на... Само да погледна датата. Извинявайте, че ми бяга. Имейла на 7 ли беше? На 10 бяха отворени офертите на големите горивни инсталации, които са депозирали оферта за участие в търга за студен резерв. През тази седмица, през предстоящата седмица, предстои да бъде обявено и класирането. Така, но възникват няколко въпроса. Кой, например, създаде списъкът на вероятните участници и замисъл за да се проведе този търг? И посочи критериите за участие. Може би имате предвид списъкът, регистърът по-скоро, в който са вписани всички горивни инсталации, които имат право да участват в съответно търговете на електроенергийният системен оператор за осигуряване на студен резерв. Тази процедура се е състояла през месец март, по време на служебното правителство. Всички горивни инсталации, които отговарят на определените изисквания, са намерили място в този регистър и съответно това им дава и възможност те да кандидатстват в конкурса за студен резерв, който електроенергийният системен оператор обяви. Казвате всички енергийни оператори, които отговарят на изискванията, но защо тогава се налагаше изпълнителен директор на електроенергийния системен оператор АД господин Йотов да задава допълнителни въпроси и към вас като министър на енергетиката и към министърът на околната среда Нено Димов по повод дали някои от участниците, които фигурират в този списък, отговарят на изискванията. Например, дали ТЕЦ Свищов АД има издадено комплексно разрешително, да не изреждам тук параметрите, които трябват, казано разговорно, за сероочистване на преработените газове. Да,
Емисиите. Емисии. Защо се налагаше да се направи това уточнение? В хода на процедурата, която електроенергийният системен оператор стартира за осигуряването на студения резерв, която процедура е най-много важна процедура за цялата енергийна система, не беше далеч времето, когато през януари месец всички така говорихме много масирано, точно за студения резерв, дали той е активиран, дали той се е задействал, дали всички горивни инсталации, които имаха ангажимент да го осигурят, можаха да реагират адекватно. Тази процедура е изключително важна и в хода на тази процедура постъпиха няколко сигнала от така отделни податели, които сигнали даваха ясно да се разбере, че в конкурса съществува риск да участват и съответно да бъдат допуснати до осигуряване на студен резерв горивни инсталации, които не отговарят на съответните екологични изисквания или чието комплексни разрешителни не са актуални и не са дотам изпълнени. Веднага да ви запитам, за да стане ясно. Защо трябваше да получавате сигнали отвън, къде са да получава и вие също като министър и министър на екологията? Отвън това някаква манипулация ли? Ами след като ние имаме подобна индикация за проблем и след като имаше и реално постъпили сигнали, това наложи веднага да бъде изискана информация от компетентният орган, Министерство на околната среда и водите, който е в правомощията си да каже коя от големите горивни инсталации съответно отговаря на изискванията, кое комплексно разрешително изтича, кое комплексно разрешително е безсрочно, така че да можем ние да получим една много по-реална представа за възможностите на тези големи горивни инсталации да осигурят съответно този студен резерв. С две писма изпълнителният директор на ЕСО отправи запитването в Министерството на околната среда и водите. Получихме отговор. Последният отговор е от 13 юли, от четвъртък. И в това писмо много ясно се казва, че една от горивните инсталации всъщност притежава комплексно разрешително, което е издадено през 2005 година. Това е ТЕЦ Свищал, за който и вие попитахте. През 2016 година това комплексно разрешително е актуализирано, но за съжаление ТЕЦ Свищов не е предприел необходимите мерки, така че да приведе комплексното си разрешително в съответствие с промяната на нормативната уредба. Това е наредбата за горивните инсталации, свързана с определяне на нормите за серен диоксид. И това е преходния национален план, който национален план има индикации, че не е изпълнен и съответно в Изпълнителна агенция по околната среда не е поступила необходимата информация, свързана с изпълнение на този ангажимент. Това, което сега предстои през тази седмица, с тези писма, разбира се, разполага и комисията, която трябва да разгледа, оцени, съответно и класира участниците, които са подали оферти и съответно тези, които отговарят на всички изисквания и са дали най-добри ценови предложения, да бъдат определени и за изпълнители, доставчици на този студен резерв. Комисията разполага с тази кореспонденция между ЕСО и Министерството на околната среда и водите и се надявам те да реагират адекватно и да направят такова класиране, което да отговаря на всички законови изисквания. Веднага най-малко два въпроса искам да ви задам. Първият е, самият ТЕЦ Свищов АД не е ли знаел, че не отговаря на изискванията, за да бъде участник в търга за студен резерв? Ами, трудно ми е да говоря от името на ТЕЦ Свищов, но след като са подали оферта и след като са заявили желание за участие, очевидно смятат, че тяхното комплексно разрешително отговаря на всички изисквания. Това, разбира се, наложи ние да искаме компетентното становище на Министерството на околната среда и водите, за да можем да сме абсолютно сигурни в това, което някой претендира, че притежава. Може ли да не бъдете толкова деликатна и дипломатична, защото аз държа също копия от отговора на Министерството на околната среда и водите, на министър Нено Димов, който казва, че каквито разрешителни, да не влизам в детайли, е имал ТЕЦ Свищов, те вече са изтекъл срок, други не са подновени и той няма валидна легитимация да участва в този търг с тези документи. Да, това, което се казва в писмото на министъра на околната среда и водите, означава, че към настоящият момент ТЕЦ Свищов не е предприел необходимите действия, така че да приведе своето комплексно разрешително в съответствие с промяната в нормативната уредба. И още повече се казва, че национален няма план. Как да ги предприеме тези действия в момента, защото е изтекал срок. За голяма част от тези действия срокът вече е изтекал. Добре, тогава втория въпрос. Задавам ви няколко наивни въпроса. На какво разчита ТЕЦ Свищов? Че някой си затвори очите, че някой ще му помогне? Това не е ли така? Малко един знак. Не към съда в момента и не към прокуратурата по-скоро, но знак, че се разчита на някакво съдействие, което сигнализира за възможна корупция. Ами вижте, всеки може да разчита на каквото прецени.
Важното е, че ние разчитаме на закона и разчитаме на това да се спазват нормите, които законодателството е постановило. Така че няма шанс нито една горивна инсталация, която не отговаря на законовите изисквания, да намери място в компаниите, които ще осигурят студения резерв през зимата. Все пак трябва да сме изключително внимателни към подбора на тези горивни инсталации, защото помним какво се случи през януари месец тази година. Така че ние сме много искаме да се спази закона и ще го спазим. Това е. А кой на какво разчита, е негова лична преценка. Така да, но излезе още на бял свят, че и в ТЕЦ Свищов работят две кучета. Ами да, аз също имам подобна информация, че там всъщност персонала е освободен, но пък собствениците на ТЕЦ Свищов са декларирали, че ако те бъдат избрани и участват в осигуряване на студения резерв, те имат готовност да осигурят такава работна ръка, въпреки че за мен лично как малко, става това за 2 часа, малко как да кажа, наивно звучи такова едно предложение, тъй като все пак това трябва да бъдат хора, които притежават съответната квалификация, хора, които не можеш да ги вземеш от улицата и да ги пуснеш да разпалят котела, грубо казано. Така че това трябва да бъдат хора, които работят постоянно там. Те трябва да са хора, които са преминали през съответните инструктажи, свързани с безопасността на труда. Така че мисля, че подобен аргумент не е достатъчно състоятелен. Тоест, ние с вас в момента се наемаме да станем гарант. Ние като медии, вие като министър Нено Димов също, гарант за това, че търга за участниците за студен резерв ще бъде проведен по закон, без никаква протекция, без никакво снисхождение, без никакво нарушение на правилата. Категорично. Гарантирам, че законът ще бъде спазен. Законът е над всичко, така че няма нито една горивна инсталация, която да може да се постави над закон. Доколкото разбирам, ТЕЦ Свищов не толкова ще бъде елиминиран, той се самоелиминира поради неизпълнени изисквания на закона. Да, на практика така се получи. А има ли друг от участниците, който също е в някакви други неисправности, нарушения или... Ние отправихме запитване за всички участници в търга и Министерство на околната среда и водите ни изпрати съответен отговор. Двете горивни инсталации, които се коментират, е ТЕЦ Свищов и другата горивна инсталация е ТЕЦ Рус. Така че по отношение на ТЕЦ Руса, информацията от Министерство на околната среда и водите ясно посочва, че ТЕЦ Руса е в процес на преразглеждане на своето комплексно разрешително, да, и изпълняват съответно ангажиментите, които имат по нормативната уредба. Тоест, Но разбира се, ние ще си направим всички необходими проверки, за да се уверим, че това е така. Както вече споменах, тази кореспонденция е налична, тя вече е предоставена на комисията. Така че комисията в ЕСО ще направи всичко необходимо, за да бъде спазена всяка една от буквите на закона. А плаши ли ви това, че ТЕЦ Свищов си позволиха да... Те са в правото си, вероятно, демокрация, както казва министър-председател, и всеки може да си пише каквото си иска, да си говори каквото знае. Но плаши ли ви това, че ТЕЦ Свищов не само намекнаха, а даже сякаш открито казаха, че може би има някаква манипулация срещу тях, те да бъдат отстранени? Ами, всеки е свободен да прави каквато иска интерпретация, но ние трябва да спазваме закона и трябва да анализираме фактите такива каквито са и съответно да се взимат решения единствено и само на базата на закон. А всеки може да се чувства и засегнат, и обиден, и да има претенции, но разбира се, когато фактите говорят, всеки един е длъжен да се съобрази с тях и разбира се с закона. Добре, да проверя, но сега ми хрумва, вие сигурно знаете, но обжаване от страната Свищов, дали ще спре изпълнението на процедурата? Ами, аз нямам информация към настоящия момент да има подобно обжалване, тъй като все още няма и резултати от класирането. Да, но вие казвате, че ще има резултати. Да, тази седмица се надявам резултатите да са факт. Разбира се, ние живеем в демократична правова държава, всеки може да обжалва всяко едно решение. Има съд, той вече ще... намери съответно решението. Да, но вие виждате решението. Колко обжалвания спират много важни, например, инфраструктурни, даже и в енергетиката, в почти всички области спират много важни изпълнения на поръчки. После, в някои моменти се оказва, че след години се решават въпросите, но се спират важни обществени процеси.
Ами вижте, в конкретния случай, изобщо когато се говори за енергетика, обикновено става дума и за нашата национална сигурност, тъй като енергийната сигурност е неразделна, бих казала, изключително важна част от националната ни сигурност. Така че ако има подобно обжалване в енергийния сектор и то е свързано именно с тази процедура за осигуряване на студен резерв, то тогава ние бихме могли да потърсим своето право и да искаме предварително изпълнение, независимо от това кой обжалва процедурата, тъй като ние не можем да оставим енергийната система без студен резерв. Да, още повече сега е много горещо и лято, но зимата и сега ще дойде бързо. И точно така. Ще трябва да бъдат подготвени. Да. Добре. Тогава, вероятно този разговор отива и към следващия въпрос. Какво е бъдещето на, големите горивни инсталации в България? Ами аз се надявам бъдещето да бъде сигурно и стабилно на големите горивни инсталации. Това, което Европейската комисия прие на 28 април тази година като референтен документ, ще постави по безспорен начин на голямо изпитание българската енергийна система. Но само преди броени дни, миналата седмица, в Стара Загора беше проведен един така форум, който беше по инициатива на двата синдиката и разбира се с партньорството на кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. На този форум взеха участие премиера Борисов, господин Сергей Станишев като председател на партията на европейските социалисти, парламентарно... Вие също, министър Нено Димов, министър Нено Димов, министър на труда и социалната политика, депутати от всички политически партии, евродепутати, изключително широко представителство. Аз бях много така приятно изненадена от това, че всички политически сили заявиха своята готовност да обединим усилията си и да подкрепим големите горивни инсталации в искането на дерогация, така че ние да можем да запазим тези големи горивни инсталации, които осигуряват малко повече от 40% от електрическата енергия на България. Но възникват най-малко два въпроса, госпожо Петкова, и вие ги знаете като министър и даже във вашето изложение, аз бях там, излъчихме го наживо, споменахте, че ние не можем да се съобразим с изискванията. Ние даже сме втори в Европа, които замърсяваме чрез този вид инсталации, нали така? Да, за съжаление това е така. Това показва статистиката, която колегите от Министерството на околната среда и водите водят. Има и наказателна процедура срещу България във връзка с замърсяване на въздуха с фини прахови частици. Това е един много сериозен проблем, но независимо от това, ние трябва да направим всичко необходимо, така че да се позовем на тази правна възможност, която ни дава директивата и да искаме дерогация. Тоест да искаме отклонение от нормите, завишените норми, които Европейската комисия постави пред този вид инсталации. Доколкото знам, в други европейски държави, например в Полша ли беше, мисля, че е позволено такова отклонение или бъркам? Всяка една инсталация ще се бори сама за себе си, така да се каже, ще иска дерогация сама за себе си. Това означава, че нашите големи горивни инсталации трябва да подготвят един анализ, който анализ много ясно да доказва, че разходите, които ще бъдат извършени, за да бъдат постигнати тези завишени изисквания, в пъти ще превишават ефекта за екологията. Това ще бъде едно много сериозно изпитание пред всяка една от големите горивни инсталации, защото този анализ трябва да бъде направен изключително професионално. Всеки един разход, който се твърди, че ще бъде извършен, той трябва да бъде доказан и трябва да се базира на наистина реални разходи за подобен тип инвестиции. Така че тези големи горивни инсталации ще имат много работа, която те трябва да свършат. Министерство на енергетиката, Министерство на околната среда и водите, всички ние ще мобилизираме своите усилия, за да бъдем в подкрепа на тези големи горивни инсталации, особено в Министерство на енергетиката, където ние ще сме създали такова координационно звено, което ще има ангажимента да следи какво се случва във всяка една от големите горивни инсталации, преди тя да представи този свой анализ. Така че ние с всичко това, което е необходимо, ще застанем за тях, ще ги подкрепим и логистично, ще ги подкрепим и с експертиза, така че да можем наистина да направим един добър анализ, който да ни даде възможност да се защитим пред съответните компетентни органи и да получим тази дерогация, която смея да твърдя, че е от жизнено важно значение за енергийната система на България. Тя не е важна само за енергийната система на България. Вие, както подчертахте, трябва да бъдат заместени тези мощности веднага и това не е реалистично. Но не по-малко и онова, което каза министър-председателя в Стара Загора, това е социалният ефект. Там са заети около 230-40 хиляди души. Около 100 хиляди. Прибавяйки и семействата. Семействата с фирмите, които работят във връзка с дейността на тези инсталации там. Знаете, че Стара Загора, честно прави на кмета Живко Тодоров, е най-добрият град за живеене. И наистина
Това е така и там трябва да се поддържа и надеждата на хората, това, което казах и в началото към премиера Борисов, че могат да живеят добре, работейки онова, което харесват, обичат и знаят и могат. Точно така. Така че тук вие, вече правителството на ГЕРБ, сте подложили на две остриета. Едното е да спазите европейските и разбираемо необходимите норми. От друга страна обаче да не останат без пропитание и без надежда толкова много хора. Точно така. Има няколко аспекта този проблем. От една страна, чисто от гледна точка на енергийната сигурност, тъй като в Маришкия басейн има запаси от лигнитни въглища за следващите близо 60 години. Тези централи, които са изградени там, те не могат да работят чисто технологично, те не могат да работят с друг тип въглища. Да. Те така са конструирани, че могат да работят единствено и само с този ресурс, който е в Маришкия басейн. Тоест не съществува възможност ние да търсим друга опция за доставка на въглища, които са с по-малко количество сяра и които биха могли да заместят този тип лигнитни въглища. Така че този запас, който имаме там, той трябва да се използва от една страна, от друга страна тези централи не могат да работят с други въглища. От трета страна, всяка една подмяна на мощност в енергийната система изисква много време. Няма как в рамките на 4 или 5 години ние да пренастроим своята енергийна система, така че да можем да заместим тези мощности, които, както вече споменах, дават малко над 40% от електрическата енергия на страната. И от друга страна, чисто социалният аспект. В Маришкия басейн, централите Мина Марица Исток осигуряват поминъка на няколко региона. Така че това е изключително голям проблем, изключително важна тема и хубавото е наистина, че всички ние се обединихме и смея да твърдя, че това е първата и много важна стъпка към успеха. Смятам, че след като сме осъзнали колко е важен този въпрос, вече наполовината сме свършили своята работа и ще я доведем до успешен край. Нека да припомня и още нещо, което каза миналата седмица. Вие нямахте възможност да присъствате, но ние коментирахме с инициаторите на тая дискусия в Стара Загора. Каза президента на КНСБ Пламен Димитров, че ако трябва да се закрият тези мощности, съответно начинът, по който трябва да бъдат консервирани тези шахти, тунели и така нататък, е твърде скъп и доста усилия, инвестиции и разработки изисква, за да не се случат нещата, които наблюдаваме в някои от местата, на които са закрити подобни минни находища. Срутване на къщи, свлачища и така нататък. Това също може би го имате предвид. Разбира се. Това са също едни много сериозни разходи, които трябва да бъдат извършени, ако се стигне до тази ситуация. Но аз се надявам, че няма да стигнем до решаването на този проблем. Кой ще ни подкрепи в Европа, според вас? Лобизма в България е мръсна дума, но понякога тя не е, ако има благородни и достойни цели. Подкрепа ще търсим най-малко от останалите 7 държави, които заедно с нас гласуваха против. Все пак там са Германия, Румъния, Словакия, Полша, държави, които така имат и сериозно влияние в рамките на Европейския съюз. Ние ще търсим един общ подход с тях, ще търсим добри практики, които ще прилагаме и в нашата работа по тази тема. От друга страна ще разчитаме изключително много и на нашите евродепутати, които имат възможност по същия начин да оказват съответно влияние в отделните комисии, в Европарламента. Имаме и наш еврокомисар, който също ще ни подкрепи. Така че ще търсим по всякакъв начин възможност за подкрепа. Това, което трябва да знаят българските граждани, това, което трябва да знаят колегите от Маришкия басейн, е, че тази дерогация ние ще искаме от нашия национален орган. Това е Изпълнителната агенция по околната среда. Но независимо от това, че ние ще искаме тази дерогация от нашия национален орган, това не означава, че няма да приложат към нас всички правила по отношение на стандартите на Европейската комисия. Така че трябва да мобилизираме много своите усилия, трябва да се концентрираме върху тази толкова важна задача и да можем да си свършим добре работата. Това нашите ангажименти ще започнат от момента, в който в официален вестник на Европейския съюз бъде публикуван този документ. От тогава текат 6 месеца, в рамките на които ние трябва да се подготвим. Или сега в края на юли, или през месец септември, това ще стане факт. И от 6 месеца от тук нататък трябва да броим и трябва да работим много сериозно. Няма ли сега опозицията в лицето на БСП, които може би справедливо непрекъснато упрекват в всяко нещо управляващите? Може би това е задачата на опозицията, да ви отворят отново въпроса, че се
не се осъществи Южен поток и да върнат упреците си, че ние отстъпихме под натиска на европейските правила. Да ви напомнят, че може би турският поток тук виж мина през Гърция и Италия ни заобиколи. Да ви попитат какво се случва с газовия хъб и въобще какво се случва с газовите проекти, които са цел и задача на вече ваше второ правителство. Опозицията е за това, за да пита. Опозицията е за това, за да иска да знае какво се случва. Ето, аз ви питам от името на опозицията. Отговорете. Да, имаме отговор на всеки един от тези въпроси. Мисля, че отговорите са абсолютно обосновани и абсолютно смислени. Първо, по отношение на Южен поток, не по време на правителството на политическа партия ГЕРБ беше спрян проекта Южен поток. Нека да не забравяме поради каква причина беше спрян проекта. Той беше спрян на 3 юни 2014 година с едно известие от страна на Европейската комисия за образуване на наказателна процедура срещу България във връзка с допуснати груби нарушения на законодателството в областта на обществените поръчки, свързана с проведения през 2013 края, 2014 година, търг, така наречен търг, за избор на изпълнители за строителството на проекта Южен поток. Европейската комисия счита, че там само са... Само за това знаете, че Европейската комисия имаше против това да се упражнява монополно положение от страна на Русия, да, за доставки на газ. И за нарушаване на третия енергиен пакет. Това са основните. Добре, това са основните. Това на страна. Дайте, но дайте това вече... бъдеще. Да, ето, това е например, възминалото. Господин Борисов се в ваше присъствие и в присъствието на председателя на управителния съвет на Газпром Алексей Милер разговаря с министъра на енергетиката на Руската федерация Александър Новак. Това се случи на 22-я световен петролен конгрес, който се проведе в Истанбул и Борисов беше специален гост. Какви новини имаме оттам? Заглавието, което чета от Министерски съвет, е премиерът Борисов, две точки. Пътната карта за развитие на газопреносната инфраструктура е позитивна стъпка в отношението между България и Русия. Разкодирайте го. Основната цел на нашето правителство и на всички българи трябва да бъде, когато става въпрос за тези големи газови проекти, трябва да бъде ние да запазим своето стратегическо място на газовата карта на Европа. Виждате колко динамично се развиват проектите в енергийния сектор, особено в газовата сфера. Не ли щам, така, това, че за нас... ние сме стратегически партньор на газовата карта? Ние трябва да сме стратегически участник на газовата карта на Европа. Тоест, ние трябва да запазим своите позиции като транзитьор на природен газ, защото имаме прекрасна инфраструктура, газова инфраструктура. Притежаваме повече от 80% от компресорните станции на територията на региона, се намират на българска територия. Имаме изключително добре развита газопреносна инфраструктура. Инвестираме всяка година ресурс, много сериозен, в това да рехабилитираме и модернизираме своята газопреносна инфраструктура. И ако допуснем да бъдем заобиколени от големите енергийни проекти в областта на газовата сфера, това би било фатално. Приходите ни от транзит са малко над 110 милиона долара на година. Ние не можем да се лишим от подобни приходи. Така че това са нашите основни цели. Първо, да запазим своето стратегическо място на газовата карта на Европа. И втората и много важна наша цел е да работим за диверсификацията на източниците и маршрути за доставка на природен газ. Всичко това може да се реализира изключително успешно и изключително добре през концепцията за изграждане на газоразпределителния център на територията на България. Тази седмица, миналата седмица, всъщност в четвъртък и петък, тук бе господин Борхарт, той е директор на дирекция вътрешни пазари в Европейската комисия. Имахме много ползотворни срещи, беше проведена среща и с премиера Борисов, с вице-премиера Дончев. В рамките на тези срещи ние отново така бяхме уверени от страна на господин Борхарт, че Европейската комисия твърдо стои зад България в реализацията на концепцията за газоразпределителен център. Сега съвсем скоро предстои да стартира и обществената поръчка за предпроектното проучване. Знаете, че там финансиране получихме от Европейската комисия, което е ясен знак, че комисията наистина залага изключително много на този проект. Този проект ще гарантира на първо място диверсификация на източниците и маршрути за доставка на природен газ и на второ място ще даде възможност за това да се развие пазара на природен газ не само в България, а и в целия регион. Имаме ли новина извън протокола? За какво се договорихте по време на срещата с гръцкия министър на енергетиката и околната среда и климата Статакис в понеделник? Тази среща с моя гръцки колега беше по моя покана, която аз отправих в рамките на посещението в Атина с президента Радев.
С господин Сатакис ние имаме един прекрасен диалог. Имаме и много общи и много важни теми. Една от темите, която дискутирахме, беше свързана с развитието на проекта IGB. Това е изграждането на интерконектора Гърция-България. Да. И другата много сериозна тема, която анализирахме, беше възможността България да се включи като акционер в изграждането на LNG терминала на Александрополис. Това ли е новото? Да, това бих казала, че не е някаква новина, тъй като ние работим по този въпрос още в рамките на предишния наш управленски мандат. Но сега сякаш така реализацията на този проект вече върви добива към... конкретизация. Да, върви а срокове към... някакви? Ами до края на годината трябва да имаме вече яснота. А размери на инвестицията, да се... която ние трябва да предстои, направим? Предстои да се изясни това нещо в хода на разговорите между акционерите. А какво мислите, че постигаме с меморандума с Сърбия? С меморандума със Сърбия ние постигаме няколко основни неща. Този меморандум беше подписан, ако говорим за меморандума на ниво министри, беше подписан в края на месец януари тази година. В рамките на този меморандум на ниво министри ние поставихме много ясно въпроса, свързан с реализацията на интерконектора България-Сърбия. Поставихме си срокове, които трябва да изпълним, тъй като България е доста по-напреднала в реализацията на този проект от нашите сръбски партньори, тъй като проблемът при тях е свързан с осигуряването на финансиране за този проект. Отпада ли въпроса, че те някак без да го назовават съвсем пряко, очакват някаква финансова помощ и понеже ние сме заинтересована страна, трябва да я направим? Те определено очакват такава финансова помощ от Европейската комисия в рамките на предприсъединителните програми, с които Сърбия разполага. Колегата ме увери, че те вече имат гаранция от страна на Европейската комисия, че този ресурс ще бъде предоставен, че той е заделен. Размер, срокове? Трудно ми е да не кажа знаем. На този етап и колегата Антич също така пое ангажимента да ме информира за развитието на този процес. Миналата седмица бях на посещение в Сърбия, заедно с колегите от Булгартрансгаз и беше подписан меморандум между двете компании, Булгартрансгаз и Сърбиягаз, като този меморандум е свързан с това да се задълбочи сътрудничеството между тези две компании и да се търси възможност, да се анализират възможностите за съответно разширяване на газопреносната инфраструктура на двете страни, така че да постигнем своята основна цел. С малки крачици вървим очертаващ се по-голям път. Да, така е. Благодаря много за този разговор. Аз също благодаря. Желая ви успех. Благодаря. Всичко хубаво и ще наблюдаваме какво ще се случи с търга за студения резерв в другата седмица. Да. Благодаря ви и аз. Още веднъж. Разговаряхме с министър Петкова, министър на енергетиката. Предаването продължава с следващият обект, който ще обявя след каша. Беновска пита.